Старозагорският филиал на Института за космически изследвания при Българската академия на науките също е включен в няколко изследователски проекта. С единият се проследява състоянието на малките газови съставки в атмосферата на Земята, наблюдавайки тяхното светене в различни части на видимият спектър. Нашите резултати са част от световната система за наблюдение на озоновия слой на Земята, съобщи директорът на обсерваторията, доцент доктор Алексей Стоев. Работна група от старозагорски специалисти е част от френско-руско-български екип, който изследва слънчевата корона по време на пълни слънчеви затъмнения. Получените резултати имат важно значение за проследяване еволюцията на слънчевата активност, която пряко влияе върху състоянието на климата и природната среда на нашата планета Земя, обясни още астрономът. В момента българска апаратура лети към Марс като част от европейско-руския проект ExoMars. Това е мисия до червената планета, изпратена да търси следи от живот там. Роботизираният космически кораб се очаква да стигне до Марс през октомври, след като измине 496 милиона километра.